Шерлок Холмс и доктор Уотсън отишли на къмпинг. Хапнали, пийнали и заспали дълбоко. По никое време през нощта, Холмс се събудил и смушкал Уотсън. Холмс, Уотсън! Уотсън, събудете се! Погледнете нагоре към звездите и ми кажете какво виждате. Уотсън, Виждам милиони и милиони звезди, Холмс. Холмс, и какво ви говори това, Уотсън? Използвайте дедукция. Уотсън, ами? Астрономически погледнато, това ни говори, че съществуват милиони галактики и потенциално милиарди планети. Астрологически виждам, че Сатурн е в съзвездието Лъв. Хронологически съдя, че часът е приблизително 3 часа и 15 минути сутринта. А на вас какво ви говори, Холмс? Холмс, Уотсън, вие сте идиот. Някой ни е откраднал палатката.